Здравейте, господин Ненчев. Здравейте. Радвам се да бъда ваш гост. Господин Ненчев, какво ще прави точно НАТО в Черно море, защото през последните седмици много се объркваме. Различни новини идват от различните източници. Ще има ли флотилия в Черно море, както казвате вие, или ще има учения на НАТО в Черно море, както твърди служебния министър, както твърди президента? Ще ви отговоря на този въпрос, но преди това, ако позволите, да се обърна към всички български граждани на днешния ден. Този хубав празник, наречен Прошка, опрощение, да помоля за Прошка към всички, с които съм работил, ако някой волно или неволно съм засегнал. Да благодаря за подкрепата, която съм получавал през времето, в което съм бил на тази позиция. Що се касае за Черноморския район, разбира се, темата е затворена. Говорим за засилено предно разполагане и засилено присъствие на страни членки на НАТО в акваторията на Черно море. Няма да има флотилия. Не намирам голяма разлика. Флотилия означава да има общо звучи командване. Звучи нещо много мощно, звучи нещо много постоянно и опасно. Опасно не бих казал, точно обратното. Мен ми звучи сигурно. Когато повече страни членки на НАТО, на Европа, са в акваторията на Черно море. Това означава повече сигурност за българските граждани, за района и за Черноморския басейн като цяло. Нещо, за което аз работих през целия мандат. Какво беше подписано на последната среща според вас? Каква информация имате вие на НАТО в Брюксел? Стефан Янев твърди, че единственият документ, който е подписван, това е договор с Италия. Чух това. Малко съм разочарован, разбира се. В НАТО решенията се вземат с консенсус, с съгласие. За голямо съжаление, този път се информирах изцяло от изявлението на генералния секретар, като гражданин. Във всеки друг случай, когато е било необходимо аз да пътувам и да отстоявам съответните решения, аз съм информирал българското общество. В смисъл, взети ли са някакви решения, които са опасни за България? Дума да не става. Преди малко казах това. От моя гледна точка, присъствието на НАТО, засиленото присъствие на НАТО в Черно море означава повече сигурност за българските граждани и за България като цяло. Ще обясня какво имам предвид, поради много причини. Но преди това нека още веднъж да кажа, че не стана ясно с какъв мандат е отишъл български служебен министър. Това, между другото, е много опасно, защото нямаме действащ парламент. България е парламентарна република. В този случай цялата отговорност се носи от президента и от служебния кабинет. Не разбрах с какъв мандат, кой е дал мандат на служебния министър на отбраната да преговаря и да даде съгласие за това. Аз бих направил същото, но бих уведомил на първо място българските граждани. Защо казахте, че е опасно тогава? Защо и от ГЕРБ казаха, че е опасно? Казвам, че е опасно, защото се работи на тъмно. Някак служебното правителство се опитва да угоди на левия електорат, на електората на БСП. Опитват се да бъдат добри с НАТО, опитват се да не влизат в конфликти с Русия. Това е една непоследователна политика, която аз не приемам. За нормално. Тя е и опасна за България в този смисъл, защото се касае за шикал камъни. А по отношение на въпроса, Столтенберг казва, постигнахме съгласие. Тоест, нито един, това означава, че нито един министър в рамките на този съвет не е бил против, включително и нашия министър на отбраната, но има нещо много по-важно. Вие ме питахте доколко това е опасно и доколко това е полезно за България. При всички случаи това е полезно за България. Но аз за пореден път питам дали служебният министър Янев се опита да обвърже това засилено предно присъствие на НАТО в акваторията на Черно море с ангажимент на тези държави, които ще бъдат в тази акватория, да вземат отношение в случая на необходимост от противопоставяне или противодействие на бежанска вълна от страна на Турция. Защото винаги съм се опитвал в рамките на тези разговори да обвържа засиленото предно присъствие с ангажимент от страна на НАТО. Такъв ангажимент има в Егейско море. И той дава изключително добри резултати. Казвам, не дай си Боже, ако това се наложи. А защо Бойко Борисов каза, че може да бъде опасно за България, ако в нашето море има присъствие на НАТО? Не бих искал да коментирам господин Борисов. Нека той сам да обясни това. Но нека още веднъж ясно да кажа, че засиленото присъствие не е насочено само единствено срещу Русия.
То е насочено срещу всяка потенциална страна агресор. То е насочено и против, евентуално, както вече споменах, беженски поток. Насочено е и срещу всякакви потенциални заплахи от страна на терористична организация. Нещо, което е изключително важно към днешна дата. Другата тема, по която доста поспорихте през тези седмици, е ерполисинга, за който сега не разбрахме, ще плащаме ли или не. Mm-hmm. Вие какъв ангажимент сте поели, тъй като до сега не е платено за това, нали? Така и няма да се плаща. Но така ли ще бъде? Това не мога да кажа. Вижте, омръзнаме да повтарям едно и също нещо. Вчера излязох с един доста остър материал, с едно остро изявление от моя страна, което си позволих да обвиня в лъжа, както президента на републиката, така и служебния министър. Лъжа за това, че са поемани ангажименти. Финансови ангажименти от страна на България за така наречената охрана на въздушното непространство. Това не отговаря на истината. Чудя се дали тези хора не знаят, дали не са прочели закона и решението на Народното събрание, или знаят, но лъжат, за да отклонят вниманието от важните въпроси. В какво ги подозирате? Подозирам ги във второто. Тоест, този тип политика няма как бившия командващ на военно-въздушните сили да не знае какво е решението на Народното събрание. Аз работих за това. Направих всичко възможно. Положих всички усилия България да бъде част от тази система. Това не е приумица на българското правителство, нито на българския парламент. Това е едно решение, в което се прави оценка в рамките точно на НАТО. Точно за това бяхте атакуван. Че, точно поради тази причина много пъти. Но ако хвърлите един бегъл поглед на решението, както в парламентарната група, така в Комисията по отбрана също и в Народното събрание, ще видите, че тази идея е подкрепена с много голямо мнозинство. Знаете ли, аз изпомням, в Комисията по отбрана постигнах мнозинство от 12 депутати за, само двама бяха против и двама се въздържаха в пленарна зала, т.е. една голяма подкрепа за тази инициатива. Положих много усилия. Срещнах се с всяка парламентарна група, с всеки депутат, който искаше да получи повече информация за това. Това е полезно. Това не означава в никакъв случай, че преземяваме българската авиация. Това означава, че правим българското въздушно пространство много по-сигурно. Стои ли в момента под съмнение българското членство в НАТО? Вероятно за една част от политическите сили, от политическия спектър, да. И то е очевидно. Вие сами разбирате, визирам Българската социалистическа партия, високопоставен член на ръководството, твърде, че България трябва да преосмисли и да излезе от НАТО. Същото нещо спомена и служебния министър на отбраната, ако е необходимо да преосмислим нещо, което ме плаши. За пръв път навлизаме в период, в който силно се оспорват членството на България, както в НАТО, така и от определени среди. Или предизборно ли е, или е по-сериозно? Вероятно е много по-сериозно. Защото когато в една предизборна ситуация, в толкова тежка, динамична среда за сигурност някой си позволи дори на глас и дори да агитира в рамките на собствения кръг България да преосмисли членството си в този най-голям съюз, отбранителен съюз, в който ние би следвало да се чувстваме комфортно и да черпим сигурност, това няма как да не е опасно. Това ме кара да си мисля, че е свързано с ангажименти, които се поемат не само вътре в рамките на страната, но и извън нея, за голямо съжаление. Твърдите, че някой в България поема ангажименти за какво? За най-малко за това да разколебая българските граждани, доколко това е важно. Вие знаете, че и Путин, и външния министър на Русия реагираха изключително остро след решението на НАТО да разположи допълнително сили в акваторията на Черно море. Някак не чух и дума тогава от Българската социалистическа партия. Някак не чух и дума от българския служебен министър на отбраната, нито от президент. Те всъщност какво подкрепят? Още веднъж, връщам се към тази теза, която развих. Някак българските социалисти се опитват да се харесват едновременно и на Москва, и на Брюксел, и на българските гласоподаватели. Това може да ни създаде много сериозни проблеми. Какви? Разколебава усещането на първо място в нашите партньори. Че сме несигурен и непредвидим партньор.
Аз го усетих това в първия ден, в който трябваше да отида се видя с моите колеги. И бях попитан директно, вие наистина ли смятате да изпълнявате своите ангажименти? Спомням си, че тогава бюджета за отбрана беше някъде около 1%. Това изглеждаше несериозно. А каква е ролята на президента Румен Радев в тази ситуация? В коя ситуация? Ситуацията около НАТО и тези опити, казвате вие, за дискредитиране и за разколебаване. Непоследователно. Преди всичко. Силно съм обезпокоен от обстоятелството, че по време на първото си посещение, задгранично посещение, като че най-важното послание от срещата на президента Радев в Брюксел, в Европейския съюз и в НАТО беше, моля ви, свалете санкциите от Русия. Той ми приличаше повече като на човек, изпратил от Москва там да преговаря, не като български президент. Смятам, че имаме достатъчно много проблеми, свързани с бежанците, свързани с икономика, които бихме могли да отстояваме и в рамките на това посещение, което е и първо посещение на новоизбрания президент, може да постигне много добри резултати, а не да се застъпим. Това изглежда несериозно. Казахте ми преди началото на този разговор за една интересна журналистическа среща, която сте имали. Това е така. За какво става въпрос? Потърсиха ме в четвъртък журналисти от Wall Street Journal. Поискаха среща, поискаха интервю, интересуваха се главно от този процес. Това съдебно преследване относно договора с Полша за ремонт на МиГ-29. Интересуваха се относно това каква е ролята на Русия в България, какво е руското влияние, за хибридната война, за руската пропаганда и теми свързани с международната сигурност и международния ред. Вие сте кандидат сега за депутат от Реформаторския блок. В предизборна ситуация сме. Като казахте Русия и интервениране, има ли, наблюдавате ли нещо такова сега в предизборната ситуация? Цялата тази интервенция и руска пропаганда аз се изпитвах на собствен гръб повече от 2 години. От първия ден, в който обявих... Това ли е причината за атаките според вас? В първият момент, в който обявих, че ще предам досиетата на военното разузнаване, започнах и атаките. Впоследствие, моята позиция по отношение на НАТО, твърда последователна позиция, по отношение на всички съвместни дейности, които имахме, те нарастваха с всяка изминала година, аз получавах повече и повече атаки. Не ви ли прави впечатление, тогава масово в медиите имаше една истерия. Когато в България влизаха 2 танка, аз трябваше да ходя да дам отговори, обяснения в парламентарната група, в Народното събрание, трябваше в медиите да изясня този въпрос. Сега ми цяла рота. Сега ми рота. Американска рота, тежка, верижна техника, бронирана техника, няма и дума. Питам се, къде са от Атака, господин Сидеров, господин Ташева, къде са от БСП? Имаше един пълничък депутат, който късаше по 3 ризи по време на пленарните заседания, за да ме пита и за да ме обвинява в какво ли не, че вкарвам България във война с Русия. Но... Днес няма и дума от никого. Но 45 нарушения при обществени поръчки ви откриха. Те останаха 9. Първо бяха 100. Всички. Ли е част от тази атака? Вижте, за голямо съжаление имах като че ли в самото начало малко така повече оптимизъм по отношение на служебния министър на отбраната. Той е бил генерал, работил е в министерството, познава обстоятелствата вътре и извън министерството и очаквах той да бъде последователен в своята дейност. За голямо съжаление не се справи. Мисля, че не той управлява Министерството на отбраната. А кой? На концесия го е взел президента Радев. А този човек това не изглежда... Това някакво лично отмъщение ли се случва в момента? Това вероятно президента Радев е дребнав човек. Нарцис, който при всички случаи ще направи всичко възможно да преследва хората, с които е имал недоразумение и които вероятно за него изглеждат като врагове. А то не е така. Вероятно нашите взаимоотношения са били на принципна основа. Отстоявал съм само единствено националните интереси на България. И това е проличало в моята работа. Как се чувства от той, мен не ме интересува. Как се чувства руската компания, която твърди, че съм накърнил и нарушил нейните интереси, също не ме интересува. Интересуваме само едно.
Дали съм защитил българския национален интерес? Вярвам, че съм го направил във всеки един момент, с цялото си убеждение. Виждате ли колко ясно го казах, колко силно критикувам от първия ден, който служебният министър започна да прави чистка в Министерството на отбраната, колко често критикувам Радев. Нали не си представяте, че ако аз се чувствам виновен поне за едно нещо, ще си позволя този тон и тези упреци към тях. Ако имат каквото и да е, нека да го извадят, включително и по отношение на така наречената съвместна охрана в въздушното пространство, в която за пореден път лъжат, че са поети финансови ангажименти. Извинявайте, много лесно става под техен контрол е цялото Министерство на отбраната. Нека да извадят един документ, в който да е видно, че ние сме поели ангажименти. Но дори и да е така, те твърдят, че и в Румъния не се поемат подобни ангажименти, не се касае за финансови плащания, а президента Радев си позволи да твърди, че той не би дал и стотинка. Да, аз наистина се плаша от това. В истинския смисъл на тази Защо? Дума. Защото от президента на България, от президента на една парламентарна република, не зависи кой знае колко. От нашия президент почти нищо. Той не може да си позволи или го прави от глупост, което някакси е по-мекия вариант, по-приемливия за мен вариант, или го прави с намерението той да обсебва властта. Защото аз изпомням, че по време, когато гледахме съвместната охрана и промяната в закона, той се противопоставя рязко. Всъщност той си позволи български генерал по това време, което окончателно ме накара да загубя доверието в този човек, да излезе публично и да каже, аз категорично спорвам, не съм съгласен с това. Еми защо може да има български позиция? Генерал български не може да има български генерал, командващ на военно-въздушните сили, не може да има различна позиция от тази на българския парламент. И то приета, подкрепена с толкова голямо мнозинство. Сега виждам, че е поумекнал, вероятно ще умекне още повече, но е опасно това, което се случва в държавата. Затова ние, българските демократи, хората, които претендираме, че сме част от демократичния спектър, трябва да направим много повече, за да защитим евроатлантическите ценности в България. С това приключваме. Благодаря ви. Това беше Николай Ненчев, а сега ексклузивно продължава с една среща с Калин Вельов. Казах ви в началото на това предаване, музиканта, който за малко напуска сцената, слиза от нея, за да се отправи към политиката. Дали ще му се получи, ще видим. Купуването и продаването на гласове е престъпление.